Зелени змеи. Сок от мозък. Или защо потребителите на телефони на смарт телефони с Android генерират повече трафик от тези с iPhone? Начало! Начало! Здравейте, аз се казвам Цветомир и днес ще готвим ведическа кухня. Какво означава веди? Ако сте чували за веди, това не са някакви индийци, ами това са най-старите писания на света. Тези писания, в тях има описан начин на хранене и приготвяне на храна. Кухня с една дума, която готви без месо, без лук, чесън и яйца. Нали, яйцата е ясно. Ама ще питате, що без лук и чесън? Защото всички знаем, че те са полезни и са антибиотици. Защо човек трябва да се тъпче с антибиотици, ако не е болен? Днес ще изготвим една много интересна манджа. Тук съм се записал. Има една книга, която се казва Ведическа кухня. Тя е изчерпана вече, няма издание, но може да си я намерите в интернет. Интернет ще спаси света. Затова респект! Днескашната манджа се казва Матар Алу Таркари, което преведено означава зеленчуци задушени с сирене. Списъкът е дълъг, по-дълъг е с подправките, по-малко е с зеленчуците. Но нали, има една такава философия, че интуицията с логиката е най-вярно, а импровизацията е катализатор. Нямаме някои от подправките, но пък имаме повече от други зеленчуци, затова ще импровизираме. Междувременно сме пуснали малко рис да се сготви. Стоп! Окей, това е хималайска сол. Казват, че тя е добита преди 500 000 години. Няма вредни вещества, има 84 вида минерали. Нямаме бланширано рис, той работи добре. Използваме всякакъв друг обикновен. Може да го изчистите, може и да не го чистите. Добре е да има повече вода, за да се свари по-хубаво и да не залепва. Докато стане ориза, имаме картофите, се използват много. В принцип ястото се прави с зелен грах, само че нищо не правим с зелен фасул. Домати задължително. Тоест няма нещо задължително, ама е готино. И сирене. Сега момент с сиренето. Имаме още един специален зеленчук. Това е между пътладжан и тиквичка. Наша идея. Затова ползваме този хибрид, който е естествен. Той се намира на пазара в Обзор. Имаме и магданос, който ще влезе накрая. Междувременно оризът е почти готов, затова бавим поправки. По списък. Канела, имаше едно стикче. Няма. Не е задължително всичките поправки да са на лице. Някои се намират малко трудно. Карамфил, кардамон и кориандър след тия две. Куркума. Джинджифил няма, индийско орехче няма, бадеми също нямаме, дафинов лист. Ще сложим малко екстра поправки, за да го направим малко по-пикантно. Киньон, чили, което е пушено, и гарам масала, която е една традиционна подправка. Тя се прави от смес и е нещо като нашата шарена сол. Alright. И зависи колко пикантно искате да го направите. Малко къри на око, слагаме куркума на интуиция. Тоест, количествата ги усещам, както ми дойдат отвън. Окей. Картофите режеме на купчета. Много е важно да мощно готвач. Вършите основната работа. Боба, понеже в Индия, пък не само в почти цяла Азия, хората се хранят с ръце, защото това се води оръжие. Също така и вилици не се ползват. Хранят се с ръце, но боба накъсва така, а картофите на купчета. Сега сиренето се изпържва първо на купчета. Твърди и здрави, за да могат да се изпържат на парчета, а да не се умешват на каша. Добре, че сме малко селска държава, така че производството ни все още е недокоснато в корпоративните системи. Сиренето трябва да е предварително изпържено. Използваме галета, няма проблеми. Това се прави в нагорещено олио
Вече го чувам как цвръщи. Разтегнат и като се изпържат от едната страна се въртят. Добре, тук сме готови. Разтегне още повече сиренето. Сурватка. Вече започваме сериозно. На горещеното олио слагаме кардамон, карамфил и по принцип е готино кимион на зърна, но и такъв става. Слагаме и малко дафинов лист. Бъркат се към 30 на секунди, докато хубаво пуснат в мазината. За да може картофите и боба леко да се позапържат, прапите така хубаво да попият в тях, защото са твърди зеленчуци. Куркума на цвят. Лесно може да загори. Сабджи, което означава зеленчукова манджа. Като нашите зеленчукови яхнии, разликата е там, че се слагат малко по-различни подправки и има едно такова предварително запръжване. Добавя се вода. В случая ние ще започнем с сурватката. Вода до половината. Не на тенджерата, а на количеството зеленчуци. Малко се подсилва огъня и задушаваме. По-късно слагаме този зеленчук, защото той по-лесно става и да не се разкашква. 5-7 минути по-късно. Доста голямо. Почти накрая се слагат доматите, да не става каша. Ще го направим малко по-пикантно, защото ако се храните само с зеленчуци и сте спрели скоро месото, добре е да ядете повече. Затова лютото като цяло така отваря повече апетит. И от въпросната хималайска сол. Прибавяме сиренето с магданос. Няма магданос, може да се използва кориандър. Гарам масалата се слага накрая. Тя придава един такъв много дълбок вкус на ястието и го прави по-мистичен. Леко забъркваме и се оставя на слаб огън още 3 до 5 минути. Приготвяме духовна храна. Тя е много енергична и трябва да се отнасяме с голямо уважение към нея. Компост, дупка, в която се слагат само биологични отпадъци, без да се захлюпва с пръст или капаци, защото много животни се хранят от нея, пък и така земята се обогатява още повече. Добре. Това, мили хора, се нарича прасада, което означава предложена храна. Защо предложена храна? Защото източните религии, не само, винаги предлагат храната първо на Бога, колкото и да ви звучи абстрактно. Доста хора вярват, че има Бог, ако не Бог, както искате го наричате, абсолют, нещо, което е най-висше, нищо, че малко сме объркали нещата, но по тази логика, понеже няма нищо по-висше от абсолюта, храната се предлага първо на него. Като благодарност за нашето създаване и любовта, която е дава. Но там нататък може да я предложите на който искате най-добре, на колкото се може повече хора. Както ви казвах, за препоръчване е да не се яде с остри предмети, чисто от уважение. Много хора се хранят с ръце направо, но аз лично използвам плечки. Или поне може да кажете някаква благодарствена молитва. Ако не е молитва, поне може да благодарите на готвача. Ами аз ви благодаря за вниманието и ще се видим следващия път в следващото ни предаване, където ще си говорим пак интересни неща на интересно място за интересни философии. Учи се още. Къде ще го върши това? В интернет. Трябваше нещо за финал. Ама не, то по-силно от това. Тук надписи ще. Да. Система. Междувременно да ви кажа, намираме се на Иракли. Ако не знаете какво означава Иракли, това идва от гръцки, от Херакли, съответно от Херакъл, по-съответно от Херкулес. Сами може да си направите вече
асоциацията, че превода на тая дума означава сила. Херакли е едно силното. Херакли, силното място. Много хора идват тук да постигнат баланс вътрешен и така да се изчистят физически и вътрешно, да израснат едва ли не съзнателно. Други идват да се напият с една дума, обаче това е много опасно, защото мястото концентрира много енергия. Както то самото излъчва, нали? Тук има гора, море, река, блато, извор, пясък. Това концентрира много природна енергия на едно място и отделно всичките хора, които са минавали през годините, са оставили още толкова. И един такъв маратон от 3-дневно пиене може да подводееш накрая. Внимавайте да се пиенето като цяло. Не е добре да се пие, защото обърка съзнанието. Колкото и да е готино, това не е основната цел на човешкия живот. Йоу! Това са сериозни неща. Не се базикам. Аз съм пил години наред, много хора ме познават и защо го казвам, значи наистина вярвам. Еми не, може да пиеш една чаша ракия, така за старо минало, плюс това не е готино да спираш рязко, защото някой ти е казал. Всичко е до усещане. В един момент, като усетиш удоволствието на чистото съзнание и го разбираш сам за себе си. Нещата, когато се разберат вътрешно, интуитивно, наистина са много силни. Но това с пиенето и отказването, нали, с спирането на алкохола, отказването на цигарите и месото са задължителни елементи, защото това е най-голямата отрова, която ни предлага корпорацията. Никой не иска да сме такива с чисто съзнание, да се казва на английски clear-minded, нали, за да може да вземем решения от собствения ни. Корпоративният свят иска да сме така леко замаяни, за да може да ни манипулират колкото се може по-лесно. Да гледаме телевизия, да гледаме реклами и да ходим да пазаруваме съответно тяхните продукти, а не да стоим в гората и да разсъждаваме върху смисъл на живота. И да